Вече можеш да подкрепиш YouTube канала на Българска история. Повече информация ще откриеш в описанието на видеото. В хода на Чеганската операция, първа бригада от 3-та пехотна балканска дивизия под командването на полковник Алекси Попов води кръвопролитни боеве срещу укрепилите се на митирийските висоти на Чеган планина сръбски части. Българите не успяват да сломят съпротивата на противника и след края на операцията започват да се укрепяват по склоновете на връх Каймакчелан в Нидже планина, както и на самия връх и съседните височини. В каменистата почва са изкопани окопи, ходове за съобщения, заслони, поставени са телени мрежи. Позицията е ключова, тъй като с евентуалното отстъпване на върха, противникът би надвиснал опасно над завоя на Черна и долината на Битоля. Скоро неприятелят концентрира превъзхождащи части, усилва артилерията си и започва подготовка за решителна атака. Защитниците на Каймакчелан са 11-ти пехотен сливенски полк и една дружина от 46-ти пехотен полк. Общото командване е поето от полковник Попов, маневрените войски са поверени на командира на сливенци полковник Никола Христов. На разсъмване на 12 септември 1916 година по склоновете на Нидже се стеля мъгла. Оръдията на сръбските батареи започват бесен обстрел на позициите на втора дружина, която успява да спре две атаки на противника. Във вечерните часове дружината е изтеглена към главната позиция, след като дава скъпи жертви. През нощта вали силен дъжд. На следващата сутрин в 6 часа сръбската артилерия открива барабанен огън срещу българските позиции, който преорава окопите и избива защитниците. Когато в 2 часа след обед противникът вече вярва, че с огъня на оръдие и минохвъргачки е пречупил българите, но атаката на неговите пехотни части е посрещната и удавена в кръв от 3-та дружина, полковник Попов издава заповед. Да се помни от всички началници, че позицията ще се държи на всяка цена. На 14 септември е атакуван участъкът на 11-та рота при кота 2368 и тя е принудена да отстъпи позицията си. Един взвод от 10-та рота под командването на поручик Хаджижечев удря сърбите във фланг и предишната позиция отново е в български ръце. Разярени, сърбите засипват сливенци с бесен огън и топят редиците им. Когато вълните на атаката им приближават бойците от 11-та рота, отново 10-та рота се втурва да помага и заедно отблъскват противника. При острата и тъпата чука първа дружина също успешно брани позициите си. На следващия ден действията се развиват по сходен начин. Мощен артилерийски огън, в 9 часа сръбските дружини атакуват, но отново са спрени и отхвърлени назад. Оределите български роти се държат храбро, но продължават да се топят. От 13-та рота на левия фланг остават живи едва 15 бойци, които с нечовешко усилие успяват да удържат врага пред себе си. На този ден тежко ранен пада подполковник Чолаков. Умирайки, той казва на командира си: „Умирам, господин полковник. Пазете земята и хората. Вие сте чудни юнаци.“ Бесният огън на противниковата артилерия продължава и на 16 септември, а сръбската пехота достига телените мрежи. Обходната колона заплашва десния фланг, когато полковник Христов, препасан из пушка в ръка, повежда 10-та рота в устремна контратака. С огън противникът е изгонен, но ротата е изложена на ожесточен обстрел и дава много жертви. Бой се води и срещу 3-та дружина, която е умело подкрепена от българската артилерия. Вълните на сръбската атака принуждават 12-та рота да отстъпи. От 11-та и 13-та роти остават живи общо едва 50-60 души. И този ден настъплението на противника е спряно. На следващия ден с мощна контратака българите си възвръщат отстъпената позиция. Сякаш самият ад се изсипва над Каймакчелан на 18 септември. Снарядите и мините разрушават българските окопи и избиват защитниците им. В следобедните часове защитниците на позициите са едва няколко десетки войници,
без офицери. Започва отстъпление, което е спряно от полковник Христов, повел малобройните си резерви в контратака на нож. 14-та рота е почти обградена, почва да отстъпва и скоро сърбите превземат върха и пленяват оръдията на 4-та батарея. С мощна ура, поддръжките, войници от различни роти, водени от оцелелите офицери, завладяват отново върха и изриват сърбите обратно надолу по склона. На 19 септември опитът на сливенци за контратака е неуспешен и те дават много жертви. В следващите дни зимата се настанява над Каймакчалан, а атаките на противника са безплодни. Един от участниците в битката пише: „България и днес бе спокойна. Нейните чеда бяха решени, щото и други още неизвестни стихии да изнесе при изподнята и ги тръсне над върха. Те ще ги понесат. Те живееха с твърдата вяра. Когато загине последният борец, само тогава врагът ще завладее върха с труповете им. Това бе тяхната кървава клетва." На 24 септември са отбити 2 нови атаки срещу върха, а на 25 септември пристигат една дружина от 43-ти полк и една батарея. В 4 часа сутринта на следващия ден от окопите излизат веригите на българските дружини. Мълчаливи и страшни, те се понасят в контратака. Открити от противника, те са обстреляни, но достигат позициите му и започва кървав няколко часов бой, в който тежко ранен е майор Стефан Куртев. Предсмъртните му думи са: „Удрете, братя! За мен не се грижете, оставете ме да умра щастлив. Пазете България!" На 30 септември противникът с нови сили се хвърля върху българите. Разнокалибрени снаряди се стелят като килим по склоновете на Каймакчалан. Скоро веригите на пехотата му настъпват по целия фронт, посрещнати с пушечен огън и бомби от малобройните оцелели защитници. Капитан Инзов повежда шепа храбреци в обход и хваща 2 сръбски роти в капан. Към 13 часа вражески снаряд се пръска до офицера и го убива. Това е и последният ден от отбраната на Каймакчалан. Сливенския полк, дружините от 46-ти, 43-ти, 45-ти и 58-ми полк са останали с едва няколко стотин бойци. Останали почти без офицери, българите се оттеглят. Сърбите се изкачват на върха. Край оръдията на 4-та батарея лежат мъртви артилеристите, а в окопите вечен сън спят героите от българските пехотни полкове. В епопеята на Каймакчалан българите губят 1927 души убити и 6067 ранени, а сърбите губят убити 4634 души. Години по-късно военният писател и бивш офицер Коста Темистоклев пише: „Така свърши Каймакчаланската епопея. Грохотът на оръдията отдавна заглъхнал. Кървите на падналите по скалистите склонове на изполина борци са проникнали дълбоко в недрата на свещената планина. Наблизо и надалеч по села и паланки са израснали нови поколения, които не знаят нищо за тази свръхчовешка борба на един млад и героичен народ, който с яростно отчаяние се бореше за своето обединение, за повече доброчестие и за по-голям дял от благата на този свят. Уви, писано било тук именно да претърпим неуспех, за да можем чрез изпитанията на страховитата борба да калим духа си за нови и по-светли подвизи, когато ще получим заслужения венец на доблестни борци и славни победители. А до тогава и на вечни времена споменът за свещената епопея на Каймакчалан ще живее в сърцата на всички идни поколения. Ще проникне в кръвта и в мозъка на костите на всички българи и ще стане живителна сила, която ще направи нашите потомци най-храбрите витязи на Балкана и ще даде на майка България ореола на мъченица и светица.